Какво е всъщност лятото? Какво е? Един сезон, през който мен не няма. И стаята, която ще може понякога се спирам. Прозорците заснати с бели листи, праха от масата изтрива. Постига се за миг и се замисля. Въздъхва, може би, и си отива. Въздъхва, може би, и си отива. Браво! Стига толкова на другите куплети. Браво. Става много тъжно, пък ние трябва да се веселим. You don't have to be beautiful